Безогледалните фотокамери привличат все повече фотографи. За предимствата съм говорил неведнъж. Много фотографи смятат, че основното предимство е теглото, но честно казано това е далеч от основно, особено в случаите, когато ползваме професионални светосилни обективи. Все пак, физиката си е физика и колкото по-голяма е матрицата, толкова по-голяма е и обектива, независимо дали има или няма огледал. При използването на безогледалка, поне за мен, основните предимства са две – електронен визиор и къса работна отсечка. За електронният визиор днес а, няма да отварям на въпрос, че и там са спор след спор, но ще поговоря за къса работна отсечка и предимството, което тя дава в изработването на компактни твърди обективи. На дневен ред е серията Loxia на, надявам се, добре позната марка за оптика Zeiss. Тук ще кажа няколко общи думи за серията, а после за всеки обектив, който има удоволство да пробвам, ще има по няколко допълнителни думи под формата на текст, плюс някои друг друга тестова снимка, а линковете за статите ще може да видите в описанието на видеото. Sony и like Leica в момента предлагат фотокамери с пълноразмерна матрица, 35 мм стандарт или още погрешно наричани Full Frame. Sony определено са по-бюджетната система и са предпочетени от доста професионални и любители фотографи. Цай създават серията Loxia за седма серия на Sony, която, както знаете, е с пълноразмерна вече и стабилизирана матрица. А да, освен серия 7, вече имам и девета серия, пак с пълноразмерна матрица, макар и само един модел, но насочен изцяло към професионалистите. Да се върна на серията Loxia. Какво е общото? Пет ръчно фокусни обектива с най-използваните дължини и светлосила от 2 до 2,8. 100% класически обективи с оптични схеми доказали с последните десетилетия, но с съвременни лещи и покрития. Серията обхваща пет обектива с дължина 21, 25, 35, 50, 85 мм фокусно разстояние и покриват матрици на 7 и 9 серия на Sony. Но разбира се, могат да се поставят и на камери с APS-C матрица, като съответно ще промени зрителния ъгъл. Светосилни са, както споменах, с диафрагми между 2 и 2 и 8, в зависимост от обектива. Всички обективи са с един диаметр. Да, различна дължина, но един диаметр. Защо? Отговорът е лесен. Освен за фотография, серията Локси е насочена към видеография. Професионалното видео се снима с сречен фокус и то с истински ръчно фокусни обективи, където повторението на фокуса при отделни дубли е важно да е постоянен. Еднаквият размер на обектива позволява бърза размяна на обективите, без да се налага пренастройка на фокусната система. Цай са предвидели специални рингове с стандартна запчатка, които поставяйки се на обектива позволяват използването на професионална фокус система. Аз нямах такива рингове, защото се продават отделно, но вместо тях използвах любителска система за управление на фокуса, като тази, която виждате на екрана. Така е така, съм на вълна видео да споделя и още нещо важно. Всеки ден от обективите има механична управляема диафрагма, като стъпките между отделните стойности са през една трета. Опция, с която могат да се похвалят само високият клас обективи. Какво се случва, когато снимате видео и искате да смените диафрагмата? Всеки кино, кинообектив е с плавно вървяща диафрагма, а тук е на стъпки. Просто обърнете обективите и на бионета ще видите превключвател, за който имате инструмент в котията на обектива. За секунда вашата стъпкова диафрагма става безстъпкова. А, за да ви е лесно управлението, може да закачите и на диафрагмата един управляващ, лов, какъвто аз сложих на фокуса преди малко. Цайс предлагат на видеографите и комплект от обективи в куфар тип пеликан с рингове за фол фокус и разбира се ценият инструмент за превключване. Добре, да се върна на общото за обективите. Споменах за еднакъв размер което води до еднакъв размер филм на филтри на разба 52 мм и опцията за управление на диафрагмата. Ах да, още нещо за диафрагмата. Всеки обектив с диафрагма е с диафрагма състояща се от 10 ламела, които не са от тип. Това от своя страна води до зъбчета в букето или лъчи на всеки точки в източник, далеч преди да настъпи дифракцията на светлина. Нощните снимки се получават особено ефектни в градска среда с много светлинки и диафрагма 8 да речем. Всички обективи са изработени от алюминиев възплав, много солидно и са влаго и прахозащитени и освен това имат здрав гумен пръстен в основата на байонета, предимно от приятно син цвят. Благодарение на този як гумен пръстен, поставянето и свалянето на обективите си е абезорсие. Гумата е твърда, създадена да издържи много време и приляга плътно, но наистина си е борба с як сваляне и слагане на кой дел да от обективите. Честно казано, това с гумения пръстен бе единственото, което намерих да отчета като мрънкане от моя страна. Оптично представене, за него ще пише за всеки обектив по-отделно, но няма как да разпомена, че цялата серия гордо се осичала с символа те звезда. Това означава, че всеки един обектив е с най-добрите покрития на оптичните елементи и съответно минимум флеери и призраци, сравнено с обективите без те звезда. Всеки обектив идва в уникално красива котия с максимална защита. На котията може да видите оптичната схема на обектива, а след като отворите, освен обектива ще откриете сенник и малка котия с документи, където вътре някъде и малката отверка за превключване на диафрагмата. За да гарантират качество, всеки един обектив в сайт е проверен от експерт и носи подписан сертификат за качество. Липсвам ми е единствено в за обектива, за да го нося максимално защитен в малка чанта заедно с останалите. Това мисля бе общото за обективите. Повече подробности ще може да прочетете за всеки един обектив по-отделно в линковите, които ако не забравя ще сложа в описанието.